само ще го държиш? Само да държа горе копчето. Не, няма да държиш нищо. В момента съм Това е последната двойна. Последната двойна. Чакай, ще си махна косата. Още не. Без натискане? Да, нищо не натискам. Не натиска, нали? То си... Да, нищо. Топа много такова. То няма друга двойна. Ето по-специално. Пада ли, пада. Айде, Яша, ма обърни главата малко насам да се види, че ядеш ще реши. Въгълки страни, скъпи ли са? Не са скъпи. За мен няма скъпи. Чакай. Хайде! Черешата и аз черешата. Бойко, гледай, той не снима. Снимам. Така ли? Да. Боже, аз мислех и чакам, викам, що не снима. Снимам. Стоп, той не снима. Нищо да не става сме. Ще вземем пръщи дай да не? Къде ще даваш? Това е искам това. Моля. Не. Ще се задава така, Бойко. Ето, така си започнал. Не, нека продължи. Стоп! Не знам как си изключва, стоп. Ама Филма започва да бъде. филма свърши. Започвате първо. Не, значи... Може. Стоп. Нема, Бойко, стига. Не. Филма свърши, край. При мен филма няма никога стоп. При мен няма стоп на филма. Пламене, моля те. Ама какво да направя сега той? Няма. Пламене тук да се сними. Опаля, Раде. Да не свира на музика. Няма да ще танцуваме. Мъртвиче, знам и да. Край. Няма край. Слагай край. Ама не знам как става, бе. Бойко, покажи му как става. Първо ти падна на колене, да ме целуниш и ще кажа как става. Кажи какво да правя с този човек сега. Целувай го! Айде. За първи път да правиш, да се чудиш. Не за първи път. Не. Добре, айде, какво да правиш? С какво? Прекалиме целунime? Бойко, ние прекалихме. Ние вече правиме порно. Не прави порно, виж къде съм ти паднал, краката съм ти паднал. Аз съм ти падал и по-долу. И какво има толкова? Стига, моля ти се, стига. Искам цунка само и готово. Искам цунка. Да ме гуваш. Човека иска цунка. Уде да знам, че няма да го окачиш тук на... 100%? Не, 100%. Бъди сигурна. Край. Не, Бойко, стига. Раден кон, мириш. Стига. Няма, ще изтриме записа, няма също. Ама... Този човек ме гръмна от всекъде. Жена на години, не са... Би трябвало ти да ме гониш. Не са... Аз съм мъж на... Ма миналия път какво съм се смеяла, ако знаеш. Кога пъпътнаха е оттам. Дъщерята да види какво правя, ще се откаже от мене. Само си правим Айде, ето. Айде. Само така ли? Само... Това не ми стига. Не, нещо. Край. Айде по една черешка. По за теб, ти за мен, не? Така правят младоженците. Точно да е да Глей сега. Нали? Край! Ихо! Да, захале! Бойко, ние докато направиме филм, аз изедох черешите. Черешите за това. Назаве ли ви Раден кон. На здраве. Това път ми дай понеже истинска целувка. Стига, защото аз ти казах, ако не дай си Боже, види дъщерята, що права, се откаже Не от се мене. вътреши във Фейсбук. Това си в интернет си супер. Там си Край.
Къде каза, че има Ама компот? спирай! Ма не знам как. Пламене! Да. Бойко, къде каза, че е компот от бида да взема? Момент, сега ще донеса. Такова да ви изкипва. Радинко! Ето ти. Ето ти. Мадам! Да ти вземам, аз съм те ял колко пъти. Това ти изеде главата. Взеде ми главата ми. Пък като не ме искаш, не ми давай, много важно. Голяма работа. Кой ти? Компот, нали? Аз пък със Ама, себе си сега па... Пини твата да ти е такова. Не, аз имам, за мен е добре. Ай, готово е. Бойко, стига де! За един нож де. Поме, ще дам. А, не! Започвам да се крия. Не! Аде! Вау! Моля те! Не може. Ма той ще те донесе. Без целувка не те пускам. Чуваш ли ме? Чуваш ли чуваш? Пламен да спре. Той спира, дай ми целувка, само Да спира. спре. Целувка ми дай, моля те. Дай ми Няма целувка. бой. Той човек ме гръбва от смех. И миналия път беше много смех и сега пак. Няма да кажа. Ти да не кажеш, аз пък не казвам. Пламене, моля те. Как я беше пенал за газета, ако ти беше предала?